Той е роден в България. На 6 годишна възраст напуска страната с родителите си. Заедно получават политическо убежище в Западна Германия. Живял е в Кения и Индия, прекусила пеша Танзания. Бежанец, имигрант, номад, гражданин на света. Той е извън категориите. Срещаме ви с писателя Илия Троянов. Бил сте на много места по света, идвате си периодично и в България. Намирате ли някаква промяна? Как изглежда България отвън? Трагично. Защо? Защото България от 89-та насам почти не се е развила в тази посока, която е най-важна, което значи свобода, демокрация и истинска социална справедливост. Факта, нали, че една трета от българския народ е напуснал България, че много-много хора или са отишли да работят в Западна Европа или в други страни, или биха искали да отидат, показва не, че тук много хора не виждат възможност да оцелеят. Което е доказателство на това, че проблемите на България, корупция, концентрация на власт, дали е политическа или икономическа, континуитета на един елит, който по-рано беше номенклатурата, сега е, нали, един вид олигархия, мафия. Всички тия неща пречат на едно истинско развитие в България. А ние съпротивляваме ли се на тази власт? Българският народ ли? Да. Не. Българският народ е много кротък. Послушен, парализиран. Има народи, които ето сега френския народ, тия дни пак го поживяваме, които са така по-бунтовни, по-буани. Какво мислите за жълтите жилетки? Не са хомогенна група, нямат стратегия. Са най-различни там, така че трябва да видим и как ще се развият. Но извън какви са техните цели, е интересно да се види, че ако народа почва да протестира, веднага има отстъпки. Не? Как властта реагира спрямо сериозен протест от страна на населението. Ich bin der einzig wahre 13 Jahre King und kann die Breitling tragen. Geiselnahmen, Polizeischikanen vor dem Streifenwagen. Mein Vermögen wächst, Ghetto-Pöbel-Rap. Und mein Geschäftsinn sagt, es gibt nichts. Как е в Германия? Как изглежда Германия днес? Промени ли се тя през годините, в които вие сте там? В Германия има няколко голями промени. Едната беше, нали, че съединяването с бившата ГДР премина най-различни фази на голями мечти. После голямо разочарование. Части от ГДР са също така изостанали, както части от България. Загиващи селища, много хора са напуснали. Така че това е едното развитие. Другото е, че последните години бяха доминирани от темата миграция. И там, бих казал, има негативна и позитивна реакция. Негативната има един нов национализъм, фашизъм, расизъм, но има и, бих казал, еднакво силно едно съчувствие, една солидарност. Има много хора, които подпомагаха на бегълци, които по някакъв начин се ангажираха. Така че има и двете. 50 на 50 ли? Или? Не. 50% нищо не прави винаги. Бих казал 20 на 20 и 60% си блее. Защо германците показаха червен картон на Меркел и проблема с бежанците ще се задълбочили след края на ерата Меркел? Не, проблема с бегалците вече сега не е проблем, тъй като броя на ново идващите се е намалил значително. Така че в момента няма актуален проблем от гледна точка на фактите, а има един проблем на инструментализацията на тази тема за политически цели. А Меркел е толкова дълго на власт, че е нормално да има едно изхабяване. В една демокрация не е редно един човек да остане на власт десетилетия наред. Каква обаче ще бъде Германия след Меркел? Очаквате ли някакви генерални промени? Не. Добре, понеже засегнахме темата с бежанците, унгарският премиер Виктор Орбан ги нарича завоеватели.
А вие в книгата си ги описвате по много интересен начин. Лакомо хлапе, чието апетит с времето ще расте, поклонници на сатаната, носители на промени в обществото. Къде е истината? Не ги описвам аз така, а тук възпроизвеждам други мисли. Митовете и пропагандата в медиите и най-вече в тия хора, които като Виктор Урбан създават една хистерия, която не е основана на никакви факти. Това е използване на бегълците за собствени цели. Урбан е част от пак една група от олигарси, които обществото са ограбили Унгария и това е най-важното. Така че, ако разглеждаме политическите събития, винаги трябва да гледаме под и отвън театъра, който се разиграва. Какво има под повърхността? Под повърхността има една концентрация на пари в цял свят. Разликите между най-богатите и най-бедните, тази разлика расте. Всички общества почти в света. Броя на милиардерите, които притежават половината от човечеството, е невероятно. Така че до някъде в тази фаза на капитализма има една тенденция към монополизация, например, в дигиталните медии е очевидна. Google, Facebook са обладяли на почти целия пазар. И също към, бих казал, едно стечение на едрите капитали с мафията. Ето, да ви дам един пример. Deutsche Bank, който се считаше за сериозна банка, сега последните седмици в Съединените щати и в Германия са под съд, защото са прали пари и то в грамаден мащаб за руската мафия и за други. Така че ето какви са съществените развития. Една банка, например една австрийска банка Hypo Adria, когато фалира, държавата трябваше да плати 20 милиарда, а всички бегълци до сега са стували на австрийската държава 1 милиард. И какъв е извода? Извода е, че трябва да говорим за истинските причини, за социалната криза, за екологическата криза, а не да позволим на новите националисти да внушават, че единствения проблем на тия общества са факта, че хора, които избягват от война, които са безпомощни, които са изключително бедни и травматизирани, че тия хора са проблема. Едно от най-големите притеснения обаче, че тези националисти ще вземат превес на следващите европейски избори и че тогава ще бъде сложен край на европейския проект. Това са най-мрачните сценарии, които се чертаят. Смятам, че това няма да стане, защото националистите нямат друг алтернатив. В глобализирания свят с тази невероятно сложна търговия има една взаимна зависимост, която не може да се преодолее от национални граници. Невъзможно е. Всички тия страни, в които сега расте влиянието на националистите, да ви дам един пример, напълно разчитат от внос на хранителни стоки. 50% от това, което Германия, от което се нуждае, за да изхрани народа, е вносно. Така че по какъв начин се създадат нови граници, които нали, напълно да откъснат една страна, една държава от другата. Виждате Англия като една от най-мощните държави в света, какви невероятни трудности има да осъществи Брексит. Така че смятам, че това са ненужни страхове и смятам, че националистите, ако наистина дойдат на власт, много бързо ще фалират. Понеже казахте стени, ние за разлика от преди не спираме да издигаме стени, те стават все повече. Това ли е начина да си гарантираме сигурност или по-скоро се крием от нещо за тези стени? Ми границата между България и Турция, бях там миналата година, сега е По-дебела, по-висока. По-висока, не знам каква е точно думата. По-сериозна, отколкото по време нали, на комунистическата диктатура. До някъде е абсурд, че говорим за отворено общество,
В същото време това отворено общество търси някакво решение на проблемите чрез стени и затворени граници. Той тръгва гради стени. Опитва, не му дават парите. И няма да успее, тъй като Конгреса сега е в ръцете на демократите и те няма да гласуват за един пълен абсурд, защото тази стена е идея на Хитър Петър и на Зодин Ходжа, които се подиграват на действителността. На финала света голямо спасение дебне от всякъде. Откъде ще дойде спасението? Смятам, че всички хора, които сериозно се занимават с проблемите, виждат, че капитализма няма никакво решение за грамадните екологически и социални кризи и експлозии, които сега са започнали. И ние сме в началото и ако продължим по този начин, не можем... Много са закъснител? Са закъснител, да, но човечеството и обществата винаги реагират със закъснение, за съжаление. И колко векове имаше робство или феодализъм, преди да го преодолеем. Колко векове ни трябваше да дадем на жените, например, правото да гласува. Още не сме стигнали до там. Жените са напълно емансипирани. Даже в общества като Норвегия, да кажем, които са, може би, най-напред. Така че, очевидно, човек е леко тъповат и се нуждае от много време, докато реализира възможностите и потенциала на едно емансипирано, прогресивно общество.